Здравейте, аз съм Наталия, а вие сте с каналът Аз разбирам. Това е мястото, в което всяка седмица получавате минимум 2 видеоурока по химия. Също така ще има и други интересни видеа, които са свързани с по-скоро житейски проблеми или казуси и ще получавате информация, която не получавате в училище. Неща, които не учите в училище. Ако това ви звучи интересно, може да се абонирате съвсем безплатно е. Днес продължаваме темата за структурна теория. Не сме свършили, разбира се. Това е доста обем от основна информация, която трябва да имаш, така че няма как да се събере в един видеоурок. Знаеш, че аз гледам да не са по-дълги от 10 минути видеоуроците, така че като цяло, ако не си гледал първата част, ако не си гледал структурна теория, се върни, изгледай я. Там ще разбереш, що е то органична химия и като цяло ще получиш отговор на доста прости въпроси, които са наистина прости, но в училище рядко се сещат да спрат, за да отговорят на тях. Сега днешните ни цели са 3 основни. Първо да се запознаеш с видовете въглеродни вериги. Също така да разбереш какво означават първичен, вторичен, третичен и четвъртичен въглероден атом. И накрая, но не на последно място, разбира се по важност, е да разгледаме правилата за наименование на органични съединения. Това е много важно да го разбереш. Сега първото нещо, което ще направим е да ти покажа кои са първични, кои са вторични, кои третични и кои четвъртични въглеродни атоми. Това, което виждаш на екрана си е една въглеродна верига. По името и можеш да разбереш, че тя е съставена само от въглеродни атоми, т.е. тук умишлено няма водородни атоми. Първичните въглеродни атоми са свързани само с един друг въглероден атом и се бележат по ето този начин. Значи тук не е важно колко водородни атома има, защото всъщност всеки въглероден атом в органично съединение е четвърта валентност при всички положения. Тук важното е с колко други въглеродни атома е свързан съответния атом. Първичен въглероден атом е всеки краен атом от веригата. Значи тук крайни атоми са 5. Този е краен, този е краен, тези двата са крайни, ето този и този. Тоест това са първични въглеродни атоми. Сега вторичните въглеродни атоми са свързани с два други въглеродни атоми и се бележат ето по този начин с двойка и с 0 или кръгче в горния десен ъгъл или над, по-скоро над числото. Вторичен въглероден атом в тази верига има само един и това е ето този. Виждаш, той е свързан с един, с втори въглероден атом. Само той е такъв. Сега, третичен въглероден атом е атом, който е свързан с 3 въглеродни атома и се бележи по този начин. С единственият третичен въглероден атом е ето този. Той е свързан с 1, 2, 3 други въглеродни атома. И четвъртичен, съответно, може да се досетиш, както останалите. Това е въглероден атом, който е свързан с други 4 въглеродни атома. Ето този единствения четвъртичен, той е свързан с ето 1, 2 и тук отляво и отдясно по още един. Това са общо 4 въглеродни атома. Сега, видовете въглеродни вериги са отворена, разклонена и затворена. Значи те са отворена и затворена, но към отворената биват права и разклонена като видове. Правата верига е ето тази верига, в която няма разклонения, а разклонената е тази, при която има разклонения. Разликата между отворена и затворена е, че при отворената имаш ето такъв вариант, а при затворената те са въглеродните атоми във въглеродната верига са подредени в цикъл. Ето по този начин те може да не са 4, може да са 5, може да са 6 и така нататък. Друго важно нещо, което тук трябва да се уточни е остатъци. Тези остатъци, за които сега говоря, се наричат алкили и имат обща формула CnH2 пъти N плюс 1. Тоест винаги както е на алкана формулата, но минус един водород. Ето така, обикновено се означават като радикали. Значи като видиш R, това е обща формула на остатък, като цяло, какъвто и да е. Със свободен електрон при съответния въглероден атом. Тоест там, където е точката, там където виждаш тези точки, там имаш свободен електрон за съответния въглероден атом. Сега, метан е CH4. Метилов остатък, т.е. това нещо минус един водород с точка при въглеродния атом е метилов остатък. Етан е C2H6 или като полуструктурна формула, която видя в предишния видеоурок е CH3CH3. Без един водороден атом е CH2, CH3. Ето я чертичката, която свързва този с този въглероден атом, а ето я точката, която означава свободен електрон. Това е етилов остатък. Така, етан, етил и пропан, пропил или пропилов остатък, което е пък с 3 въглеродни атома. Ето я точката, която означава свободен
електрон на този въглероден атом. Сега ще разгледаме правилата за наименование на органичните съединения. Това е изключително важно да го разбереш. Разделила съм ги стъпка по стъпка, за да може правилно да усвоиш тези неща. Според правилата на IUPAC, сега, понеже ти не знаеш какво е IUPAC, най-вероятно ще ти обясня. IUPAC е една дебела книга, в която се събират всички наименования на всички милиони, изключително много знаеш, органични съединения. Така че, според IUPAC, всички алкани имат наименование, което е с окончание ан, всички алкени завършват на ен, всички алкини завършват на ин. Разбира се, ние с теб ще ги минем всичките поред, но преди да стигнем до тях, трябва да кажем какви са правилата за образуване на тези наименования. Ще дадем пример за наименование на съединение с един алкан. Този алкан ще бъде малко по-сложен. Сега на първо място това, което се прави. Анализира се въглеродната група и се избира въглеродна верига с най-много въглеродни атоми. Това е най-дългата верига. Това е много важно да го разбереш. След което се номерират тези въглеродни атоми от главната верига. Ето един въглеводород, който е алкан. Виждаш 1, 2, 3, 4. Това е най-дългата въглеродна верига, която се нарича главна. Изключително важно е да разбереш откъде се започва да се брои. Сега, тук в случая, това, което определя откъде започваме да броим, е ето тези метилови остатъци. Ако бяхме започнали от тук 1, 2, 3, 4, щеше да бъде грешно. Защо? Защото всъщност тези метилови остатъка щяха да получат номера, които са 3, т.е. на трето място. Когато имаш такива остатъци, тези остатъци трябва да получат възможно най-малкия номер, защото това е най-дългата верига, а не това. Ами тази е с 1, 2, 3 въглеродни атома, а тази е с 1, 2, 3, 4 въглеродни атома. Така че наистина трябва да избираш най-дългата въглеродна верига, макар тя да не е така права, нали? Тя може да е накриво, може да е настрани, може да е в цикъл и така нататък. Това няма абсолютно никакво значение. Трябва да търсиш и да гледаш най-дългата въглеродна верига. След което правиш 1, 2, 3, 4, 5, колкото са там въглеродните атоми, т.е. номерираш ги в горният ляв или десен ъгъл, но трябва да бъде над въглеродния атом, а не над водородния, защото понякога често се правят такива грешки. Сега, ако няма разклонения, може да има двойна връзка, например. При двойната връзка, както са алкените и алкините, това ще го повторим за напред отново, но тук искам да го кажа. Когато имаш двойна връзка, трябва да започнеш да броиш от този въглероден атом, който е най-близко до двойната връзка. Тоест, имаш ли сложна връзка, двойна или тройна, тази връзка трябва да получи възможно най-малък номер. И трето нещо за това откъде да започнеш да броиш е, че ако имаш функционална група, впоследствие ще разбереш какво е функционална група. Например, алкохолите имат функционална група OH, хидроксидна група. И когато в самата въглеродна верига имаш такова нещо, имаш тази функционална група, трябва да започнеш да броиш от този въглероден атом, който е свързан с функционалната група. Т.е. отново функционалната група трябва да ти получи възможно най-малкия номер. Сега, отново сложила съм съединението тук горе в дясно, за да го виждаш през цялото време. Третото нещо е да се определи мястото, броя и наименованието на заместителите в главната верига. Тоест, ето тези метилови остатъци да ги огледаш, да видиш какви са, дали е метил, дали е етил и така нататък, да видиш какъв е техния брой и съответно тяхното място. Тоест тук този е на второ място метилов остатък, този също е на второ място метилов остатък. Така, следващото нещо е да подреждаш по азбучен ред, ако са различни и ако са еднакви тези остатъци, говориме за остатъците, за заместителите, да се постави D3 и така нататък. Тоест, ако имаш различни остатъци, например на второ място метил, на трето място етил, тогава ще ги сложиш по азбучен ред. Т.е. М-то е след ето в азбуката, така че първо ще сложиш етил, първо ще напишеш етила къде се намира, след това метила. А ако са еднакви, както в този случай, слагаш приставка D отпред и след това казваш метил. Т.е. 2-2 на второ място се намират, диметил. И след което трябва да направиш следното нещо, да запишеш наименованието на алкана, чието въглеродни атоми са колкото въглеродните атоми в главната верига. Какво означава това? Тук са 4, ето ги
Това означава метан, етан, пропан, бутан, т.е. бутан слагаш накрая. Не съм написала наименованието на това съединение, сега ще го направим с теб. Така, това съединение казахме 2,2, първото нещо, което слагаш, но с запетайка. 2,2. Слагаш след това тиренце. Казахме метил са тези остатъци, но когато са 2, слагаме отпред окончание. Това е 2,2 диметил. И след това пишем бутан. Защо бутан? Защото имаме 4 въглеродни атома в главната верига, което означава бутан. Ако ви хареса видеото, можете да ме последвате чрез линка в описанието, който ще оставя към платформата Учители БГ. От тук може да вземете мои координати, може да ми оставите съобщение и аз ще ви отговоря за някой частен урок или нещо друго. Може да видите отзивите, които са оставени от хора, с които съм работила. Може да разгледате всичко, което ви интересува. Също така ви давам абсолютното право в коментарите да ми пишете теми, които желаете да чуете за напред. Не забравяйте да се абонирате, ако още не сте го направили, да споделяте това видео в социалните мрежи. Споделяйте го със своите съученици, с деца, които са около вас и имат нужда от помощ с химията. Също така харесайте видеото, коментирайте го, споделяйте го. Чао от мен и до следващия път!